Здравейте, аз съм Телчо Пилов. Това е рубриката на GoGuide на кино с приятели. Специален гост Моника Найденова. Събрали сме се да си говорим за новия сериал Война на световете. Прекъсваме видеото, за да ви информираме за един огромен проблем. Скуката. Как можете да се спасите от нея, като гласувате за наградите на списание HiCom за най-добри кино, сериали и музика. Отидете на gosuvay.hicom.bg и можете да спечелите 4K 55-инчов OLED телевизор от Philips. Да, аз гледах сериала с Тео и после четох някакви неща. Той се оказа, че е вдъхновен от някаква книга на Хърбърт Уелс. Някаква книга на Хърбърт Уелс. Едно време учихме в училище тази книга. Не знам какво е станало с българската образователна система. И също Тео, знаеш какво прочетох? Че с някаква пиеса, която е по сценария на тази книга, са казали по радиото и хората са решили, че наистина са дошли извънземни. Да, Орсън Уелс, един от най-великите кино режисьори, го е направил на времето, 30 и някоя година. Защо? Ми да се изгаври с хората. Между другото, в България имаше такъв случай, аз затова го знам, защото 90-те години го казваха непрекъснато, като го пример го даваха това. Веднъж един човек ни излага, че дойдат извънземни. И не дойдоха, ние се разочаровахме. Те в България ждат някакви 5 години по-късно. А България всъщност се базикаха, че това, че Козлодуй е гръмнал, в смисъл български извънземни, българска така дизастър. Всъщност, това, което много ми хареса, защото нали, трябва да уточним, че нали, това е... Всъщност говорим за хубавата версия на сериала. В смисъл този, който е 8 епизода с усещане на европейски трилър, той, който няма нищо общо с Том Круз, с... Ти гледа ли си това с Том Круз всъщност? Не, те от 2005, аз тогава съм била на 10. Окей. Добре. Става такива неща, никой не може да се е родил в съвършена година като мен. Не, бе, това е хубаво, защото сега ще гледам за първи път нещо, което сказва. А ти за първи път гледаш Война на световете. Да, да, за първи път гледам Война на световете и ще е хубаво, няма да е с Том Круз. И с някакви пискливи деца. Аз го гледах в Rotten Tomatoes. Не, гледах филма как на Том Круз, как се бъде. Филма с Том Круз вече всички сме го забрали. Том Круз най-вероятно сигурно от тогава вече 5 мисли по-сибо е направил. Те са му платили, той взел парите и си тръгнал. Няма не го е мислил според мен. Да. О, моето изкуство! Всъщност този, нали, много важно да начертаем, че тук няма, нали, клишето на Война на световете и как извънземните идват с едни триноги и почват да пускат някакви пипала и лазери. Значи тук нищо от това не е останало. Да, аз видях, че приличат на големи кърлежи. Да, точно. Идеално описание. Да. Тук всъщност се заложи и на психологическия дизастър на това да не паднат. Това всъщност през цялото време не знаеш какво се случва. Да, супер, яко е. Все едно наистина си там. И другото е, че както аз си го представяме, нали, не е просто о, човек спасява човек от извънземни в гората, примерно. Ами има кадри от НАТО, кадри от някакви световни лидери, които малко се панират. Всичко е наред, всичко е наред. Супер, да, да. Има character development, смисъл, има някакви герои, за които действително си пука, живеят ли, не живеят ли и така нататък. Много добър каст, между другото. Имаме мацката в главната роля, Елизабет Макгавън, мисля, че се казваше, тя носителка на Оскар, Гебриел Бърн, който 90-те години, когато ти си била на една сигурно, но тогава той се снима в един от най-великите филми на всички времена, Обичайните заподозрени, Usual Suspects. Освен това, половината филм е на френски, му създава едно такова усещане за леко арт кино. Той се усещам, че наистина става, защото наистина, да. Във всичките филми, насякъде всичките хора, всичките извънземни, които нещо нападат, е такова, Нью Йорк нападат, да, Лондон нападат, всеки човек, който умира е англичанин, говори английски или американец. Винаги. А сега умират някакви французи, което е така интересно, като... като концепция за живота. Ние обичаме Франция и французите. Много важно всъщност е да се каже, че човека, който е разработил сериала, всъщност е Хауърд Оверман. Той е направил един доста култов сериал, Misfits. Всъщност най-якото е, че изобщо ние не ги виждаме извънземните. Ние усещаме атаката, смисъл всъщност през цялото време, паниката на това да не знаеш какво се случва. И може реално да накара после такива, между другото просто по радиото така казаха, няма никакви извънземни, това ще е някакви финал на този сериал. Да, нали сега, това не е спойлер, всъщност, защото те, надявам се, не са направили да се спазили толкова книгата. Обаче, всъщност, накрая в книгата умряха много скучно.
Мисля, всички извънземни просто имаха грип, примерно. Хванаха грип и умряха от грип. Не, то не е. Дано не е така. Аз мисля, че книгата завърши супер, за разлика от тебе, Тело. Просто защото това е, нали, света е такъв, никога няма да убием извънземните. Колкото по-голяма е една империя, колкото повече се опитва да завладява някакви неща, толкова по-голяма тъпня. След това виж при англичаните. Това е метафора. Ефективно тази книга. За Брекзит. Е мета. Да. Мисля, че ми открадна шегата. Верно, това ще се кажеш. Извиняй. Извиняй, бро. Не, филма наистина си носи едно такова крипарско усещане. В смисъл... Да. Ние огледахме на тъмно. Беше много страшно. Сега, в заключение, филма. Нали, то, между другото, като те пита някой приятел, никога не почваш да му обясняваш. О, да, игра и то, и ония, и не знам си какво. Той те пита става или не става. Само ние му пука, само на нас ни пука. Само на нас ни пука за това, да. Факт, обаче, ако ме пита някой приятел, ще му кажа с две ръце става. Смисъл, много, много яко сериозно. И са, между другото, най-якото е, че той всъщност не е от тия дързост и красота безкрайна сапунка, то е 8 епизода. Да, 8 епизода, като дълъг филм е. Да, мини-сирис. Да, наистина точно така се усеща. Някакво повече да ви занимаваме. Сериалът е супер според две генерации хора, съответно гледайте го. А нас може да ни лайкнете, да ни следвате. Ако приятел, кино, тело, кино, приятели, какво беше това? Кино, хора, приятели, следвайте, лайкове, моля, лайк. Коментар, само положителен. Ти си ужасна инфлуенсърка. Ти си най-лошата инфлуенсърка. Аз съм най-тъжната инфлуенсърка. Може да ми го кажете в коментарите. Не мога да продадеш никакъв грим, Тео. Аз очевидно не мога да продам. Може би по-мо продадеш перуки обаче. Перуки, да. За Хелоуин мина вече. Няма за кога. Но това беше всичко от нас. Обичайте се, за да ви обичам.